Вече не издържам. Този човек не си вдига телефона. Край. Това беше. Ще прибегна до спешните мерки. Коди Мартин, аз те изтривам. О, миличкия Коди Мартин. Тя ме изтри. Помахай ми. Не плачи, Коди, не плачи. Това време... Добре, че скъсам с този смотаняк! Супер! Чувствам се жена! Чувствам се свобода! Ще се самоубия! Време в болница Тина Киркова. Състоянието на Коди Мартин, който скочи от тераса, все още е критично. Той има счупен крак, счупено ухо, счупена ръка и остана без око. Може ли да погледна под опойка ли? Да, под опойка. Можете да погледнете. Ужас. Извинете, но Зайо трябва да си почива и трябва да приеме своите медикаменти. Заповядайте с мен. Това беше в болница Тина Киркова. Край. Ало, кой е? Ало, обаждам се в болница Тина Киркова.